Димитър Списаревски. Име, останало в историята като символ на смелост и саможертва. Роден е на 19 юли 1916 година в Добрич. Майка му се казва Елисавета, а баща му е дипломатът Коста Списаревски. Животът му преминава през Лом, София и мечтата за небето. Още млад се насочва към авиацията. Завършва военното училище и става летец-изтребител. Другарите му го наричат Спайч, буен, смел и непримирим към несправедливостта. Но съдбата му ще се реши в едно небе. Небето над София. На 20 декември 1943 година американски бомбардировачи Би-24 се насочват към българската столица. С тях летят и изтребители Пи-38. Българските пилоти излитат, за да защитят града. Сред тях е поручик Димитър Списаревски. Той влиза във въздушния бой с решителност и без колебание. Първо атакува и сваля един противников бомбардировач. След това насочва своя Месершмит към водещия Би-24. Това е първият въздушен таран в българската военна история. Самолетът му пада край село Пасарел. Списаревски загива едва на 27 години, но подвигът му остава в паметта на България. Не като призив към война, а като урок за дълг, смелост и готовност да защитиш невинните. Димитър Списаревски, защитникът на небето над София. Летецът, който превърна последния си полет в памет за цяла България. За да не забравим героите на България, последвайте ни.